Съвети за духовно развитие. Лекция номер 6. Ако всичката енергия, която днес хората изразходват за компютърни игри, за философстване относно духовни въпроси, за четене на духовна псевдолитература, са насочени в служба на обществото, и човечеството ще спечели, и тези хора ще напреднат. Служенето е най-бързият, най-безопасният и най-удовлетворяващият път към Бога. Една усмивка, една подадена ръка, една почистена и подредена обществена градинка, един добър закон прокаран, една нива разорана струват повече от 1000 молитви. Човек, който е осъзнал единството на всичко във Вселената и важността да работи за общото, за обществото, за уредба на държавата, може да очаква духовна помощ. Огледайте се наоколо. Има толкова много неща за оправяне. Вместо да стоите вкъщи и да се молите непрекъснато, запретнете ръка ви. Само така молитвите ви ще получат отговор. Без работа молитвите не струват пукната пара. Запомнете, пътят на духовно развитие е път на служенето, път на упорита, неуморна земна работа, път на саможертва. Човек трябва да даде себе си, времето си, усилията си на хората и обществото. Само така той може да расте духовно.